Случвало ли ти се да отвориш телефона си само за минута и да осъзнаеш, че е минал 1 час? И най-странното не е времето, а чувството на празнота. Гледаш екрана с онзи особен, леко изключен поглед, превърташ новини, видеа, живота на други хора и когато най-накрая спреш, ти не си по-информиран, ти си по-уморен. Сякаш мозъкът ти е пълен, но си празен отвътре. Днес ще си поговорим за това, че вниманието ти не просто се разсеява, то се изтощава. Повечето хора мислят, че са уморени от работа, от задачи, от живота, но имат друг тип умора. Тя се нарича умора от вземане на решения. Изследвано от Трой Баумайстър, тези проучвания доказват, че всяко решение, което вземаш, изразходва психическа енергия. Представи си, че волята ти е батерия. Сутрин е пълна, но денят започва да я изразходва бавно. Какво да направиш първо, какво да облечеш, как да отговориш. И сега си помисли, че докато скролваш в социалните мрежи, ти не взимаш едно решение. Ти вземаш стотици. Те звучат като: да продължа ли? Това е интересно ли? Да изгледам ли следващото видео? И всяко от тях малко по малко изтощава батерията ти. Затова вечер дори малки неща, като какво да ям или какво да започна, изглеждат огромни. Това не означава, че си мързелив, а че си изчерпан от дребни, невидими избори. И тук идва големият въпрос. Ако сме толкова изтощени, защо не можем просто да оставим телефона? Отговорът се крие в една молекула в мозъка ни — допамин. Допаминът е хормон на удоволствието, мотивацията, възнаграждението и зависимостта. Той се освобождава, когато очакваме или получаваме награда. Например, слагаме снимка на шоколад пред дете. Допаминът не е самото удоволствие, а импулсът, който кара детето да иска шоколад. Социалните мрежи са перфектно изградени около това. Всяко известие е малка награда, но до какво води тя? Нашият мозък винаги се стреми към баланс. Твоето нормално състояние е като когато се чувстваш спокоен и мотивиран за ежедневни задачи. А когато скролваш в социалните мрежи, допаминът скача рязко нагоре. Появява се раздразнителност и тревожност. Мозъкът страда за следващия допаминов тласък. Решението не е повече допамин, а допаминова почивка, за да позволим на базовото си ниво да се възстанови. И тук идва въпросът: как да се върнем към базовото си ниво? Не е нужно да излизаш от мрежата завинаги, но е нужно да има подреденост. Първо, опитай правилото 30 минути тишина след събуждане. Не позволявай на чуждите мисли да влизат в главата ти, преди ти да си подредил своите. Второ, филтрирай известията си. Остави само тези от реални хора. Алгоритмите не трябва да имат правото да те прекъсват. Трето, на всеки 15 минути фокус, отдели 5 минути просто да гледаш през прозореца. Дай време на мозъка си да архивира данните, защото твоето внимание е най-ценната валута, която притежаваш. Не я пилей за нещата, които не те хранят. И може би точно сега е времето за въпроса: кое е нещото, което най-много претоварва умът ми напоследък? Сподели го в коментарите, аз също ще споделя моето, защото понякога само това да го изкажеш намалява тежестта. А след това остави телефона за 2 минути и просто усети тишината.